Със специалното съдействие на БТК Груп. Според теб, може ли една щангистка да си намери лесно гадже? Еми, мисля, че да, защо не? Особено и като е победителка. Не. Защо? Тя си е като мъж. Може. Еми, не е много лесно, защото има мускули и няма цици. Еми, аз съм на това мнение. Подкрепям я. Значи няма да им е лесно. Да, няма да е лесно. Ми много са едри, така много яки. Примерно някой мъж без мускули, представете си как ще изглежда. Еми, естествено, че може. А, не е ли малко? Има пътници. Не? За всеки влак си има пътници. Може. Добре, не си. Със специалното съдействие на БТК Груп.